Здравейте, днес ще говорим за моя домашен любимец, който е куче, казва се Алекс. Алекс, кажи здрасти на камерата. Здрасти. Дай ми цунка, дай ми цунка. Много си го обичам. Добре, започвам. Малко информация за него. Както виждате, козината му е черна. Ето. Черна козина. И на опашката има доста бяло. Той е роден на 11.11.2013 година, това се рече миналата година. Не е чак толкова послушен, защото много обича да ми ръфа обувките и после 2 часа трябва да се ги търся из двора. Породата му е пекинес. Казах ли, не помня. Обичам си го много. Има една котка, където той я мисли за плюшена играчка и по цял ден я ръфа. Ето, даже тя е до мен тук. Ето. Ето. Мацо, кажи здрасти. Това е кучето. Това е котката. Извинете, това е котката, който Алекс по цял ден ръфа, защото я мисли за плюшена играчка. Той е домашно куче, гледаме го вътре, не прави бели, излиза вън и се прави, върши работата, дали е по-голяма или по-малка нужда. Бих направил всичко, за да си е мой, вече свикнах с него, даже спим към двамата, много си го обичкам, много го обичкам. Обичам през нощта, така, преди да си легна, да го гушкам и да му правя така, се едно бебенце. И той се спива. Ще кажа малко съвсем смешна информация за него. През нощта, докато спи, той хърка и направо така хърка се едно, че е човек и ме събужда. Доста често ме събужда, когато хърка, но кученцето си го обичкам и ще трябва да свиквам. Има и бяла каишка против бълхи и кърлежитамка. Ето бялата каишка, не знам дали се вижда. На нея сме му сложили едно звънче. Ето. Защото ако е без звънчето, не можем да го чуем, преди излизаше доста често на пътя и не можехме да го открием. Но вече като му купих това звънче, където и да излезе, вече го намираме по-лесно. Много обичам да правя така на Алекс. Много обичам през вечерта така му правя и не може да заспи. Той свикна доста бързо с моя баща. Ама моя баща вече е в Англия и сега без него направо поудява. И се чуда, като си дойде моя баща от Англия, каква ли ще му е реакцията на Алекс, защото Алекс обича повече тати, отколкото мен, да си призная. Където и да иде тати, той е винаги с него. Добре, това беше от мен. Надявам се клипа да ви е харесал. А ако ви е харесал, дайте палец нагоре, защото Алекс почна да не слуша. Алекс, кажи чао на камерата. Чао! Чао!